Здравейте! Днес от Балкан Кар Варна ви представяме автомобилът BMW X5, произведен в края на 2009 година. Фейслифт е и разполага с 6-цилиндров 3-литров двигател с 235 конски сили. Системата на задвижване е X-Drive с автоматична скоростна кутия ZF. Външно автомобилът е в прекрасно състояние, без пребоядисвани детайли и щети. Гумите са висок клас, всесезонни, в добро състояние. Вътре автомобилът е поръчан с уникално красив кожен салон, отваряем панорамен таван, като всичко е в изключително запазено състояние. Отзад автомобилът разполага с просторен багажник, оригинален теглич и пълно оборудване. Да стигнем и до най-важното. Автомобилът е на 189 000 км, които могат да се проверят допълнително и с диагностика в сервис, а цената му е 22 800 лева. Автокъща Балкан Кар Варна предлага услугата бартер, лизинг през всички лизингови компании на място и с индивидуален погасителен план за всеки клиент при максимално изгодни условия. Също така може да получите новия си автомобил регистриран с всички застраховки и обслужен на преференциални цени. Очакваме ви!